Здравейте, приятели! В днешното видео ще построя ето това лего. Тук ще го взех и айде да се залавяме за работа. И така, хайде да започваме. Нека първо го отворя. Един първи пакет, така, втори пакет, трети, четвърти, така, гуми още, лепенки и книга с инструкции. Добре. Сега ще скипвам малко от строенето, за да може видеото да не е 1 час, като вече има 1 минута. Така. Аз се чудих къде е нуждата, тя е била при брат ми. Така. Буквално тук ще се видях къде ми е ножицата. И като разкъсах пакета, можеше да се улесня, но не я видях просто. Така, сега да отворя и това пакетче. Къде отиде тази част? Е тя. И така, хайде. Хайде да започваме. Така, фигурката всеки знае как се сглобява. Така че този сет е с мекана сора. Вижте как си е вдигнал веждата, като скалата. Така. Само да изсложа мечовете. И аз мисля, че тя може да държи 1 меч, тя може 3. Всъщност, вижте колко яка фигурка, като изсложих мечовете. Така, добре, сега преминаваме към следващата стъпка. Така. Готово. Това е много трудно. Стоял съм легота от 2 годишен. Сега съм на 8. Така че, ако ме затрудни, не знам. Ако това ме затрудни. Със сигурност ще има части, на които моменти, в които може да щупа нещо. Чайте да си гледам инструкциите. Така. Дано да стане каквото трябва да стане, а да не стане, няма да казвам думата, че ще ми бъмнат канала. Или всъщност аз може да закрия, но не искам, така че по-добре да не псувам. Така, 2.
Сега го обръщам. Ето да видите за сега какво съм направил. Нищо. Добре. Много добре. Много добре. Трябваше първо това да взема. Щях да го сложа грешно. Така. Добре. Отиваме на 10-та страница, където трябва да сложа това така. Ето това да го взема и това не знам защо е синя, но найс. Хубаво. Наистина е хубаво. Така. Сега и днyo такова. И две таковата. Така, вижте, сложих само ето тези двете и се промени много. Вау! Сега каква част ми трябва? Никаква, защото са две. Вау! Така. Иначе, ако се питате защо се преместих, защото там не можеше да снимам как строя. Между другото, ще се върнем след като направя това нещо. Основата, нали? И до тогава, чао! И така, хора, вече съм готов с това. Отнеми около 20 минути. И вече е време за пакет номер 2. Останаха ми 3 допълнителни части. Така. Ето го и пакет номер 2. Така, сега, понеже виждам, че са по-малко части, това вече няма да спирам видеото на пауза, за да го построя. Нито ще го забързвам доста, ами просто ще си го построя. Така. Първо раз, нова фигурка. Също и Сора ми е нова фигурка. Така. Вижте армора ми колко е як. Като цяло, леготата от новия сезон доста ме кефат. И смисъл, да. Вижте го. Какъв е забърчка на стафия. Ще го направя да е очуден. Не очуден ми. Вижте. На инструкциите е показано да е така, значи ще е така. Ето бялата му дърта коса. Пътата глава. Сложих му. Кажете ми това звън. Смешотия. Така. Така имам този. И вече е време за корабчето на Раптон. Така, 1, 2, 4.
хоп, хоп, хоп. Така, мисля, че направих доста голяма част от легото. Да. Вижте какво съм направил от втория пакет. Много голяма част, нали? И аз това казвам. Така, сега имам това и това, което това го слагам това, а това го слагам това. И после трябва да взема това, да сложа това и да взема това. И да сложа това върху това. Вижте, ето това, трябва да сложа ето това и на това да сложа ето това. Ето така. И става двигател. Аз имам един приятел с такова лего и горе-долу знам корабчето как да го направя, защото го разваляхме и след това го спряхме наново. Ама то си е негово смисъл. И чакайте му. Сега това трябва да го сложа ето тук, а това ето така. След това да взема това и цели 3 такива. Хоп, хоп, хоп. И цели 3 такива. Хоп и хоп. Така. Това трябва да направя и с другите да ги съединя и да се получи ето това, което се сгъва. Разбрахте ли сега? Искате ли да видите са един трик, като го направя? Ще направя мега бластер. Като нали направя самото корабче. Този трик не е трик, но е трик и е лесен. Така. Сега хлоп. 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 Сега ще сложим лепенка. Ето ги лепенките. Подлепил съм цели 1, 2, 3, 4 лепенки. Ами,
И сега тази ще е петата. А те са общо 11 май или 10? 10 са. Така. Сега... Не го сложих много нормално, както виждате. Така изглежда, че е доста нормално. Но аз искам да е перфектно. Което чак перфектно не мога да го направя, защото все пак твърде 8 съм. И дори сега снимам на бюрото на брат ми. Брат ми е 7-ми клас. Алекс БГ, отидете в канала му, абонирайте се за канала му с камбанката и за моят канал също. Няма да казвам как се казва канала ми. Може, погледнете долу, че сега съм заед. Добре. Мисля, че ето така е доста добре. Нали? Да. И аз мисля, че е доста хубаво. Така че към следващата стъпка. Така. Между другото, кораба на Раптон е буквално милиардерското корабче. Вижте, има си саби. Не като това на... Кажете го. Раз, два, три. Обърках нещо. Ето. Вече корабчето. Има още да правя корабчето. И на картинката е показано, че е завършено и после има още част. И вече е показано, че е завършено. Така. Хоп, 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 хоп. Хоп, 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 хоп. Доста е хубаво, че тук има доста и такива. Ще мога да си сложа на една кола, защото съм ги изгубил някои. И има цели 5. Да, 5. Сега... Добре. Така. Вижте как изглежда едно оръдие. Сега ще го заредя и ще стрелям по камерата. Ако я оцеля, ще бъде постижение. Не.
буквално отиде отзад. Отзад дойде ето тук, буквално под бюрото. Сега трябва да направя абсолютно същото и с другите две. Те са 4 и трикът като ги събера и да стане се едно мега оръдие. И да изстрелям 4 наведнъж. Кой се прибра? И вижте сега, хора, правим ето така. Здрасти. Здрасти. Не, снимам го 20 минути това видео. Ще го спра. Не, няма да го спреш. Тък му казах да се абонират за канала ти с камбанката. И вижте сега като го събера. Не, трябва да го събера, защото не съм го направил още. Спри се. Като го събера и става ето така мега оръдие. Бе! Да не те псувам, че съм на видео. Така. И като се разделят, стават две малки. Светни, бе, да! И сега стана мега оръдие. Така. Ето. Готова е корабчето. Сега да сложа и тост тук. Първо е тези да ги махна. Така. Раптон. Така, ето го корабчето. Вижте да му направим така, да го видите. И сега за малко пак трябва да спра и то даже за дъжда, защото виното ще стане много дълго, вече 23 минути. И така, хора, време за гумите. Сложих ето това тук, защото ако не бях сложил на пауза, щях да загубя доста време. А това време не трябва да ям. Трябва после и да се къпя. И да. Така. Не. Тъп съм. Така, направих гумата. Не слушайте брат ми там какво говори. Така. Ето, вече имам едната гума, което е доста хубаво. Сега двигателят. Ето го. Това би трябвало да е двигател.
и да го пъхна вътре. Така, за малко пак ще спра. И хора, вижте резултатът. Ето го. Остават само още хора, остават само още 56 страници. Така, сега опа, готово хора, беше само за маничко да сложа една част. Не е за нещо, нали, много пак да кажете, че цялото видео аз не го правя, но цялото видео аз го правя. И да, така, сега отиваме към пакет номер 3. Така, нека разкарам всичките тия глупости. О, лепенките не са глупости. Така, сега време за пакет номер 3. И в пакет номер 3 има още един малък пакет. Така, започваме с фигурката, както по принцип. Между другото, каската на Арина Йогун е много яко. Защо тук са му добавили някакви точки? Тук. Защо в Ninjago Арин няма такива точки? Буквално. Вижте, иначе колко е различна каската и колко е по-яка от всички други. И куката му. Това е кука. Това е за изрязване. Сега ще чуете едно малко тънтене. Тът! Аз не мога да си монтирам видеята. И за това съм тъп. Така, сега имам нова част, която никога не съм виждал. От тук е плоска, а от тук има точки. Добре, това е интересно. И това трябва да го отворим. Така, сега ето така. Така.
Сега... Така... Леля, устрой ушата. Добре. То сега аз ръката ли строя, дори не знам какво строя. Аз сега хора май строя ръката. В момента строя ръката. Така. Така. Мамо, колко е часа? Не иска да ми кажа. Добре. Мамо, колко е часа? Колко е часа? Чак 7 часа. Казах чак. Не как. Това не може да стане така. Изчакайте малко. Че тук... То няма как.
така, това видео не става много дълго, просто докато не го направя ще се направя. И така, хора, вече направих едното нещо тук. Ето. И време е да направя другото нещо. И така, приятели, почти съм готов. Мейкът има една ръка. Остава да сложа само още една. Вижте колко е як. Сега трябва да построя още едно нещо. Ще се видим след малко. И така, хора, след доста време най-накрая вече мейкът е готов. Ще сложа и сора вътре. Само да махна мейчовете. Ето. И стана перфектно. Даже сега ще я направя на мотор. Гледайте сега. Много внимателно. Ако и вие имате този сет, да знаете как да го направите. То има инструкции, но аз да ви улесна. Правите ето така, сгъвате му краката. След това ето така. И се движи. Пак може да стреля. И да. И това беше видеото. Надявам се да ви е харесало. Доста беше дълго и аре, чао!